Приятно ми е да посрещна в студиото Виктор Иванов, журналист от 24 часа, по мен Игнатова, журналист от Клуб Z. Мои мили колеги, здравейте. Здрасти. Здрасти. Равносметката от вчера. Искам с това да започнем. Подготвили сме, разбира се, и политическо видео от вчера. Ще си говорим и за края на политическия сезон. Обаче ми се ще да поговорим заедно за това, което видяхме вчера в цяла България. Вероятно и вие самите сте били на шествието в София в подкрепа на 18-годишното момиче. Този граждански заряд може ли да ни накара да не е всяко чудо за три дни по наш си език, който често си го казваме? Избухва една зверска новина, лоша имам предвид, но тя отминава за три дни. Абсолютно права си. Аз лично се надявам, че този път няма да отмине за три дни това чудо, което видяхме, защото такава по мащаб солидарност не сме виждали от протестите срещу кабинета Орешарски насам. И ние тук обаче носим много голяма отговорност за това, да не изоставяме този случай и непрекъснато да питаме като институциите, като журналисти, какво се случва по него и да следим съответно какво се случва в съдебната зала. Вики? Според мен няма да има никакъв ефект. Просто няма да има. Цялата енергия се насочи срещу съдийката, а реално никой не назовава истинските виновници. И те са политиците, и те са известни по имено. Това ще го Корнелия питам, Нинова, виждаш, която вече може би 7 години говори срещу всякакви закони за домашно насилие, защото тя ще стане джендър. Бойко Борисов, който се оплаши да подкрепи собствения си външен министър Катерина Захариева за тази конвенция. Кирил Петков, който за да си запази мира с Корнелия Нинова, не направи нищо, нищичко, а е баща на момичета. И да изброявам ли следващите? Купейкин, който всява омраза постоянно и навсякъде, безнаказано. Какво се случи с Възраждане, след като атакуваха кинопрожекции? В коя нормална държава се атакуват кинопрожекции? Пламе, ти тук виждаш ли... Вики е абсолютно прав. Вместо да говорим за твърде голям песимизъм. Не ми се иска да го приема като твърде голям песимизъм, може би, защото ми се иска да променим нещо. Мен ми се иска да видя народните представители, които излязоха в едномесечен отдих след ударно гласуване на каквото имаха да гласуват само и само да нямат извънредно заседание на 31 юли. Да внесат съответните поправки и този път да не слушам от парламентарната трибуна как... колко лоши са тези закони, в които ти забраняваш на детето ти да изяде 5 шоколада и то може да се обади на полицията, за да сигнализира за тормоз. Дайте да задълбаем към Истанбулската конвенция, защото това дори в мои лични постове в социалните мрежи, първият коментар, който беше на противоположното мнение, дори определяш цялата тази подкрепа, която видяхме в цяла България, беше лицемерие и какво сега тази Истанбулска конвенция. Не цитирам дословно, но в тази посока беше. Къде преминахме границата, в която да позволим да се спекулира нечестно по една тема? В случая Истанбулската конвенция. Какво на практика пише в Истанбулската конвенция? Защо трактовката е различна? За мен тази тема трябваше много отдавна... Тя много отдавна се разисква. Вече да е разискана, разчепкана, текстовете да са прочетени и така нататък. Но тук Вики е много прав, защото на времето ГЕРБ, за да се отърве от този горещ картоф Истанбулска конвенция, просто го изпрати в Конституционния съд. И оттам нататък всяко едно оправдание за неприемането на Истанбулската конвенция удря в решението на Конституционния съд. Михим. Всъщност, какво пише в Истанбулската конвенция? В Истанбулската конвенция... Важно е да го кажем, според мен. В Истанбулската конвенция всяка държава, която е подписала и ратифицирала, се задължава да не допуска и да противодейства на случай на полово базирано насилие. Това пише. Това и само това. И странното е, че политици, които твърдят, че говорят английски език, използваха една особеност на английски език, че има две думи за пол. За социално значение на думата пол и за биологично. И започнаха да ни плашат с джендерите. Ми, сори, обаче сме 21 век.
крайно време е да приемем, че пола не е дали имаш или нямаш пишка, а можеш сам да определиш социалната си роля. Да влезем и още това по-добър. Примерно би ме бранило мен, ако реша да стана медицинска сестра. От сексуална дискриминация, защото не съм жена. Ако влезем още по-надълбоко, защо стигнахме до този разговор от страна на политиците? Защото някъде там не разбират толкова добре английски? Или защото пак говорим за политика? Разбира се, че говорим за политика. През цялото време говорим за политика и за страха на политиците да поемат отговорност за едни непопулярни решения. Освен това, всички знаем откъде идва пропагандата и дезинформацията по адрес на Истанбулската конвенция. Това отново е разговор, който сме водили и са правени журналистически разследвания, нали, които винаги стигат до Кремъл. Но ето тук, понеже вчера като си говорихме предварително с теб, щяхме да споменем и Възраждане. Доколкото си спомням, това беше предварителният разговор. И те имат основен рупор тук, тези политически тези. И системните партии не смеят да навлязат в полето на този електорат, когато не разбират на практика. И затова стигаме до такива огромни мащаби на хора, които вярват в дезинформацията и пропагандата. Има ли да добавиш нещо, Вики? От тук на къде? От тук всеки, който е родител на момиче, терминал 2, Германия, Великобритания, Франция, много по-прекрасен дестинации. И все пак, няма ли как да променим всичко това? Няма ли нагласи в част от политиците, поне да, както казваш ти, Плами, да внесат необходимите законодателни промени и това нещо да се приключи? Не, защото не ти ли прави впечатление, че от години, повече от 10 години, българските политици не могат да изработят национална кауза. Те не могат да ни предложат национална кауза. Защото е много по-лесно да управляваш, да злоупотребяваш в едно разделено общество. Дали ще се караме на това, дали сме мъже или жени, дали е редно да набиеш някого или не, дали сме българи или цигани, дали сме хетеро или хомосексуални. Whatever. В смисъл, идеята е да се караме, да спорим за глупости. Плами? Няма как да не се съглася с Вики. Всички тези неща, за които сега говорим, изискват някаква форма на превенция. Тоест, ето ние с теб обсъждахме наскоро еврото. Щеше ли да има такъв голям страх от еврото, който да събере 600 000 подписа на референдум, ако превантивно тези хора, които ни управляват и системните партии, не се бяха захванали с разяснителна кампания. Но не говоря просто за няколко скучни, дълги клипа. Не, да се обясни хората. Да. Нямаше да го има това. Защо има вдигаме заделени средства, ако не се лъжа. Да. Защо вдигаме и топката с такива революционни идеи ни вклинени в ръкав? 24 май да бъде вписан като национален празник. Това комуно беше нужно да се случва сега. И това ден по ден просто наливаме в мелницата на това разделение, за което Вики говори, от което всички имат интерес. Добре, ще продължим разговора в посока на това, доколко адекватни бяха политиците в контекста на случилото се в Стара Загора с 18-годишното момиче. Да видим обаче репортаж от вчера, президента Трумен Радев, който осъди остро случая в Стара Загора и всички останали изказвания по темата. Да видим. Призова обществото да продължи да оказва натиск в случаи като този в Стара Загора, но упрекна управляващите. Не е проява на добър вкус да се оправдават нелепите промени в Конституцията с точно това зловредно деяние, което се случи в Стара Загора. Колкото до готвените промени в основния закон, които ограничават значително ролята на президента при формиране на служебно правителство, Радев коментира така. Проектът за промени в Конституцията е част от настъплението срещу демокрацията. Президентът отговори остро и на изказване на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, който нарече служебните правителства диктатура. И знайни и незнайни хора ставаха 2 години и половина, докато трябваше този хаос, безвремие, нищо. Е, сега минах по магистралата.
по-точно по нямащата магистрала. Сега щеше да е готова до Търново и да им подминала Търговище. Е, това ви донесе това служебно правителство. Тези стотици знайни, незнайни премиери, министри, от никого не избрани, посочени еднолично от един човек. Това е диктатура. Ако трябва някой да обвиняваме, че той отново започва да говори по този начин, това са Петков, Василев и Христо Иванов, които му подариха индулгенция и легитимация. Може би в своята изнервеност господин Борисов наруши един стар принцип, че в дома на обесения не се говори за въже. Кои магистрали? Къде отидаха чувалите с парите от неговите магистрали? Защо магистралите му се разпадат? Защо хвърлянето на асфалт е било като за камуфлажка? Държавният глава участва в тържествената церемония по връчване на дипломите във Военна академия Георги Стойков Раковски. И така, връщаме се тук. Политическите реакции. Един път заради този случай, който наблюдаваме ужасяващ в Стара Загора, и втори път виждаме политическите престрелки. Пак за магистралите, пак за това разследване с чувалите, кухите фирми. 60 милиона ли бяха, колко бяха. И там нямаме кой знае какво раздвижване ново. Тук си заслужава в тези две изказвания да се направи един много сериозен контент-анализ. Сега вие, понеже нямате достатъчно телевизионно време, но изказването на президента Румен Радев вчера по повод ужасяващия случай в Стара Загора беше пъхнат някакси в контекста на историята с сайта Миротворец, за който ние все още не можем да се разберем дали е някакъв основен рупор на руска пропаганда, ако мога така да се изразя. Това е едно. Да, президента е прав. Какво се случва с магистралите? Ние виждаме едно правителство, което управлява вече повече от месец, например. Което правителство, за разлика от всяко друго, не е ревизирало нищо. Ние не сме чули до момента ревизия на ревизията. Нито на предходното управление на Борисов, нито на управлението на Румен Радев. От друга страна, виждаме Бойко Борисов, който напоследък говори за хаос и разруха по време на кабинетите на Румен Радев. За оскъпения бензин с левче, за не знам какво си още, което беше част от кампанията му срещу Продължаваме промяната на практика. Когато с Радев така бяха в общ клуб по интересите да атакуват към онзи момент противника. Тоест, така виждаме едно изместване на фокуса. Врага вече е друг. Нали? Ние сега сме в некоалиционно споразумение, както той обича да подчертава с ППДБ. Сега виновника е Румен Радев. Да. Финални думи, Вики, от тебе. Те ще са много мрачни. Е, нищо. Не свикнаме. Не знам, направи ми впечатление изключително ниското възпитание и в президента, и в Борисов. Имаме трагичен случай. Наистина трагичен. И вместо всеки да се замисли аз какво можех да направя, за да променя нещата. Те го използват, за да казват: ти си виновен. И всички сме виновни. Пак за политика. Всички сме виновни. Всички, които заобикаляме на другия тротуар, когато видиме някаква битова разправия. Всички, които не се обаждаме на полицията, когато чуваме комшиите да се бият. Но се обаждаме, когато има шумна музика, нали? Всички, които чакаме да нарежат едно момиче 400 пъти, за да излезем на улицата и да си направим хепанинг. Защото това вчера беше хепанинг, това не беше протест. Това беше и хуахо. Истинският протест трябваше да влезе в парламента и да ги измете. Защото истинските виновници за цялото състояние, в което дори съществуващите закони не се спазват, са в парламента. Те са хората, които стимулират безнаказаност. Надявам се да стигнем до промяна, без да се налага да се стига до метежи в парламента. Силно се надявам, че все още има шанс. Аз силно се надявам. Един добър знак за това да бъде прекъсване на лятната отпуска и ударно гледане на изменения и в наказателния кодекс, който юристите казват, че просто не е релевантен към 21 век. От 68 година. Като им знам качеството, плами по-добре да не пипат. Благодаря ви много. Благодаря ви. Отиваме към финалната ни